Искам да насърча най-вече младите хора, такива, които са по живота, които живеят напред-назад, лутат се по дискотеки, алкохоли, цигари, най-различни работи. Искам да ги насърчат, нека влезнат и повярват в Бог. Защото ще ви разкажа една история, която се случи с моя син. Моя син е на 21 години. Той му се случи, излезна му нещо на езика, може би, на ключицата тук на езика, на гърлото. Му излезна едно като топченци. Приличаше на афта, но не като афта. Той си беше топче, което растеше. Ходихме по доктори, един доктор, друг доктор, трети доктор, притеснихме се, то си беше за притеснение. Казаха ни, ще се вземе биопсия. Значи всички знаете, че като се вземе биопсия, очакваме най-лошото. Така, биопсията, докато излезне, праща се в Пловдив, от Пловдив в София. Докато излезне биопсията, ние вкъщи трепарихме. Трепарахме и се молих единствено на Бог, защото знаех, че само единствено Бог може да вземе решението и да направи така, че биопсията да се върне с добър резултат. Обадих се на моята сестра, пак Ваня, пак потърсих нея. Тя в пост, така, молитви, това, онова. Този месец и половина го изкарахме в големи мъки. Не можехме нито да ядем, нито да спим, нито нищо. За нас света почти беше приключил. В страх. Така. Дойдоха резултатите. Да благодаря на Бог, резултатите бяха добри. Алелуя. Слава на моя Бог. Слава пак не ме остави. Пак не ме остави, братко. Пак ми помогна, пак ме вдигна на крака. Затова казвам, от тогава моя син вярва в Бог. Той каза, че ако всичко бъде нормално и ако всичко се окаже в добри резултати, аз ще бъда с Бога. И моят син е в Бог, с Бог. И мисля, че няма да прегреши и няма да напусне пътя на Бог, защото знае, че там е най-доброто за него. Амен. Затова казвам на всички млади. Нека всеки се покай и нека всеки избере добрия път, защото един ден да не страда. Нека бъде с Бог. Слава да бъде всички от нас. Алелуя. Точно така. Благодарим, че за прекрасното свидетелство, за прекрасното насърчение. Братя и сестри, бъдете благословени. Това е всичко от нас. И довиждане до следващия път. Очакваме всяка млада душа да се включи в Божието царство. Амен. Алелуя. Амен.